Здравейте и добре дошли в новия влог. Днеска ще ви очаква доста як влог. Колко як не знам, но имам аз много ангажименти днеска. Трябва да свърша 105 неща. Сега първо ще хапна, после ще обработвам, после трябва да изляза. Общо взето вземем висмение, движение ще ви разправям. Пати тук се оправя, защото ще ходя на университет и след това ще си правим и татуси. Това ще е моят първи татус. И честно казано, малко се притеснявам, малко. Така че ще ви вземем с нас, за да ми направим съпричастни с правенето на нашите татуси. Малко по-късно в видеото ще видите и какви са точно. Времето навън е супер тегало отново. Напоследък се като почивам се вали. Вчера беше толкова яко времето, пък бях на работа. Днес като почивам, разбира да се ще вали. Кой ви кажа? Както го казах и в предното видео, неписан закон. Когато почиваш, винаги трябва да вали. Няма как. За да замине и днеска. Сега учам не слуша една задачка. Ще трябва да ходя да се построим, че малко съм замязан на роден за козо. И да. Айде остана ви. 1 hour later. Оп! Приключихме. Доста по-къшко се направих този път. Но май е добре. Не знам колко се чувам, но май е добре така по-къшко. Напишете в коментарите какво мислите. Аз сега малко напоследък се бях свикнал да се виждам с дълга коса. И сега малко по-късно, обаче няма проблеми. Тя бързо расте. Така че аз се прибирам сега да се привлечам да вземам карикатурата и трябва да ходя до Айконта, после до едно друго място. Общо взето сега фащам колата и тръгвам, въпреки че когато вали тук повече има огромен трафик. Не че през другото време няма, но като завали ще кажеш, че хората не могат да пиша. Така, бях до Айконта да вземем на колегата, нашия управител, понеже напуска работа и взехме една яка чаша. Сега ще я покажа. С яка кутийка между другото. Байдава и не е спонсорирано. Все още нямаме спонсори на канала, освен мене. Така че бъдеще, може би. Тук е момента и да ви споделя малко повече информация за Betel. А какво представлява Betel? Betel е английска компания, която дава възможност на потребителите да зареждат телефоните навсякъде. Дори да сте на море, дори да си чакате самолета за някоя почивка, да сте на заведение, разходка, без значение къде. Понеже в днешно време постоянно ни се налага да имаме батерия на телефоните, кой работи, кой е за развлечение и така нататък, но за жалост батериите ни се изсушават доста бързо и Betel дава решение на този проблем. И благодарение на тях и с навлизането на българския пазар те си търсят партньори, които да разпространяват информацията за устройствата, за какво представляват като компания на българския пазар, за да могат да си пуснат в бъдеще тяхните продукти. Ако искате повече информация за това как да се включите в партньорската програма, може да ми пишете долу в коментарите, че искате да се включите, аз ще ви върна отговор и ако ви харесва, може да станете партньори на Betel. Айде, сега да оставам към видеото. Иначе ето е чашката. Какво пише? Успех с намирането на по-добри колеги от нас и отдолу много яко написано предател такъв. Много яка чашка. Може да пишете долу в коментарите и аз ще ви пратя линк откъде съм си я поръчал. Така, другото нещо, което трябваше да дойда да взема е ето тази картичка с карикатура вътре и с послание. Това са картичките, които ние изработваме. Много яка, между другото. Наистина много ми харесва. Това са картичките, които ние изработваме. Ето тук на екрана ще ви излезе някъде
нашата Facebook и нашата Instagram страничка. Долу в описанието също може да намерите линк към всичките социални мрежи, всичките странички на карикатурите, понеже освен картички, тези картички, които видяхте, ние правим карикатури. Това от мен, аз сега се прибирам да хапна и после какво ще правим? После ще хапнем и учим на тато си. Така че пацето вече е вкъщи, свърши университет, така че отиваме да хапнем и после на тато си. Здравейте! Ние сме готови. Готови сме вече. Не можахме да снимем вътре, но нищо. Да, имаше много хора и... Да. И нас не е срам, защото сме начинаещи влогари. Това не е нещо да се казва. Защо? Не е срам, просто не позволиха да снимаме, защото не позволиха да снимем един до друг, докато да, правят, тъй като беше много пак. Да, пълно. все пак. Ето го моят татус. Ниня. Това е моя. Да. Да, реално болеше, но супер минимално такова, не е нещо какво знае какво. Чаках да боли повече. В началото се притеснях, но цялото са 2 линейки, не боли толкова много. Какво е ти мнението за първата си татуировка? Като цяло готино, сега ще видим, че трябва да се поддържа, пък май поддържането е много голяма занимавка. И да, общо взето това е, свършихме ни На мен това ми е втори татус. най-важната работа. Сега отиваме да дадем карикатурата, както ви казах, на това момче. И картичка. Да, и картичката аз си показах. Показа ли? И да, после ще влизаме с... много гадно. Вали. Може ли, когато говоря, да ме оставиш да се изкажа и след това да... Ти да и оставим да се изкажа. 1 million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. И после общо взето ще излизаме с приятели. Да, както каза тя, времето е супер шит. Не го оцелихме, но аз ви казах, то почивка ли е, ще вали. На работа ли съм, ще пече. Така че това не е писан закон. Сега се оправяме да тръгваме, защото зоната ще изтече след малко. Ще изтече зоната. Айде! Ние вече сме си вкъщи, малко поизморени, обаче си почиваме лекичко, гледаме Hell's Kitchen в момента. Да. Си го доизглеждаме от вчера. После ще излезаме и да, ние се включваме да ви кажем чао. Това беше всичко от днешното видео. Надявам се пак да ви е харесало, малко по-кратко може би е станало видеото, не знам точно колко минути кадри са, но надявам се да ви е харесало. За бъдеще очаквайте по-дълги влогове. Ако имате някакви въпроси, пишете долу и така. Да, ти ще кажеш нещо? Не. Не. Айде, чао. Чао.